Към края на март 1968 година Мартин Лутър заминава за Мемфис, Тенеси, където посещава стачкуващи работници. Отсяда в мотел Лорейн, стая 306, докато стои на балкона на втория етаж на 4 април 1968, е застрелян в 18 часа и 1 минута. Куршумът влиза през дясната му буза, разбива челюстта, поврежда гръбначния стълб и засяда в рамото. Според очевидци, последните му думи са към музиканта Бен Бранч да изсвири и изпее песента «Вземи ръката ми, скъпи Боже». Кинг умира в болница Сент Джозеф в 19 часа и 5 минути. Убийството му се посещава с вълна от бунтове в повече от 60 града. 5 дни по-късно президентът Линдън Джонсън обявява национален траур. Мартин Лутър е първият чернокож, за когото е обявен националният траур. 300 000 симпатизанти присъстват на погребението му. Сенатор Кенеди печели Калифорния и се обръща с приветствена реч към своите привърженици малко след полунощ на 5 юни 1968 година в Амбасадор, Лос-Анджелис. В 12 часа и 15 минути Боби слиза от платформата, на която изнася речта, и се отправя към кухнята, като се здрависва с хора, които му пожелават успех. Минута по-късно пред него се изправя палестинеца Сирхан Сирхан с 22 калибър пистолет и започва да стреля в него и ентуража му. Няколко човека се хвърлят срещу нападателя да помогнат за обезоръжаването му. Докато Кенеди лежи на пода в кухнята, помощник келнерът Хуан Ромеро хваща главата му с ръце и слага молитвена бореница в ръката му. Тази сцена обикаля света и става символ на убийството на сенатора. 2 куршума са изстреляни в гърба му и един за дясното му ухо. 4 само леко докосва дрехата му. В този момент настъпва паника, хаос и викове. Новината е разгласена вече по телевизията. На 21 май 1968 година студенти от Париж протестирали срещу цензурата на печата и искали по-големи граждански права. Заплашвайки с гражданско неподчинение, студентите предизвикали реакцията на правителството, което на 21 май затваря Сорбоната. Студентите отговарят с обещаното гражданско неподчинение и ситуацията ескалира до бунт. Бунт срещу властта, олицетворявана от полицията, жестоко бореща се да потуши безредиците. На 22 май Париж осъмва в барикада от натрупани коли и покъшнина. Водят се боеве с полицията. За една нощ има над 1300 тежко ранени, 450 от които са полицаи и жандармеристи. Протестите в Париж хвърлят широк отзвук върху всички прослойки на френското общество. Бунтовете продължават повече от месец до оттеглянето на синдикалните лидери, след което бавно започват да затихват. За един месец било постигнато много. Едно правителство се оттеглило, тъй като било разпуснато, но на негово място дошло друго. За сметка на това, работната заплата се вдигнала с 7%, а пенсионната възраст паднала. И всичко това било постигнато на малка цена. Само няколко стотин студенти били арестувани. От 22 август до 30 1968 година започват стълкновения в Чикаго между студенти и полиция по време на Конгреса на Демократическата партия. Американските студенти се бунтуват срещу войната във Виетнам и поставят под съмнение американската мечта и модел на начин на живот – American Way of Life. Войната във Виетнам представлявала сериозен проблем в световен мащаб. Тя била причина за демонстрации в цялото земно кълбо. През юни 1968 година в Берлин те се изразявали в борба срещу империалистическия ламтеж на една капиталистическа сила. Те не срещнали широка популярност сред масите и затова скоро след първите бунтове техният лидер бил убит от тълпите по време на протести. 1968 година също трябва да бъде запомнена и като година на националните революции. Студенти от Мексико и от Чехословакия основно били главни действащи лица в революционните събития, но съдбата не била благосклонна към тях и революциите им попаднали в момент на втвърдяване на тоталитарните им режими. След смъртта на Сталин в КПСС настъпват борби.
През 1964 година надделялата на момента групировка избира за генерален секретар на партията Леонид Брежнев. Това били трудни години за КПСС, тъй като трябвало да надделеят над китайския комунизъм, да преживеят икономическия хаос от несекващите разходи в надпреварата за превъоръжаване в разгара на студената война и същевременно да запазят контрола си над империята си. През март 1968 година начело на Чехословашката комунистическа партия застава Александър Дубчек. Привидно утвърден и безукорен комунист, достигнал вече до управленчески пост, той решава да придаде на комунистическия режим в Чехословакия човешко лице. През април биват освободени политически затворници и бива снета част от цензурата на медиите. Това довежда до предупредителни изстрели от страна на Москва и Дубчек заминава незабавно за централата. След завръщането си, медиите получават дори още по-голяма свобода. Създават се и първите граждански сдружения за провеждане и утвърждаване на народната воля. Протестите срещат подкрепа във всички слоеве на обществото, но и заплахи от страна на ръководството в Москва. По границите на Чехословакия се съсредоточават сили на Варшавския договор от 5 страни в рамките на голямо учение, като след края му те остават на позициите си. 2 дни след приключването му, Москва отправя ултиматум към Чехословакия за прекратяване на реформите и възстановяване на предишния ред. Той не е изпълнен и така, на 20 срещу 21 август, Прага е изправена пред инвазия от войските на Варшавския договор. Ключови пунктове, като радиото в Прага, символ на промените, биват незабавно превзети. За много от изпратените там войници това се оказва непонятно, тъй като техните връстници, чешките студенти, застават пред танковете им само защото са поискали мъничко свобода и да бъдат различни. Но въпреки състрадателните им погледи, скрити под каските със знаците на Варшавския договор, те трябвало да изпълняват заповеди и затова трябвало да разтърсват Чехия с грохота на машините си, докато прашката пролет не била попарена. Същите погледи отправили и нашите млади български войници, въвлечени от Варшавския договор в това не до там братско съприкосновение. И докато те отправили тези погледи, обратно в далечното ни къстче земя се провеждал Международния фестивал на младежта, очертаващ розовото и непоклатимо бъдеще на червеното общество на света. Така, 1968 година ще бъде запомнена като годината, в която студентите, независимо от коя страна на желязната завеса са се намирали, променили света, предизвиквайки събитията да се случват. Благодарим ви за вниманието и търпението, тъй като без тях този проект едва ли щеше да бъде осъществен.